и по региона. Остатрансфер на Скоджи имаме за проектът израта линия за сепарат на локтора с трансфер на средства до Кинега, ради изплатите ЕДВЕ и Зонгарчо, ради. Имаме сме още нека трансфер на средства, ради и Министерство, ради и Кинагачето, Министерство културе, влезваме за проект ЕПО, за това бъде наша устана, веднага на Козорище, веднага на библиотека. Обявя експонента на спорта, Търкоче, изключително да не гърдем се предлъжна вече освайни на църта.